Добре. Искам малко. Ама. Odan bak gene mi? Katırda tüketiriz artık. Abi çanga tutulduğuna. Ya prozatı nasıl kaçar? Ay mamura kal. Odlatı Ne taşıyan bu kolay arası? Doğru. Dikiyor. Sıkı tutalım mı? Barılır mı? Ha? Да ги оставим тук малко. Те да останат тук или да отидем? Не, те ще Дали няма да има опашка? няма да има. Днеска може да не работи. Той човека днеска ще излезе, човек. Дали ще бачка? Дали ще бачка бръсна? Ще бачка, той значи ние сме такова преповед. Музей? Не. Не тръгваме. Аде! Айде! Добре. Сега. Ако трябва да ги оставим, кажи да ги оставим малко да се видят. Ти гаджето ли? Не, пак някой бачек. Те са родина до всичко едно. 99-та година, които са убиха и преди години. Как му казват? Турския ли, как му казват така, нещо имаше убива. Не ги помня. Не ги помня. Зато и не ми